Здравейте, аз съм Флайн Квам от Epic Games България. Тук при мен е Иноп от Fox Gaming България. И днес играем на Knife Mod в сървър на CS. Както гледате, тук някакви ни ръшват. Кое? Дуелите, майчи м. Не знам. Това не е същия сървър като оня. Това е някакъв друг. Който е? От нашия отбор. Да, някакви ме блокват и ще ме убият. Ало, ето казах, че ще ме смачкат. Една минута до рестартиране на мапа и ако искате да играете в този сървър, IP-то ще го има долу. Да. Ще мислиш за малкия лак, ама пак доста опора. Как ме мачкат, просто нямам думи. Еми лагва ми, кой да направя? Не съм собствен. Ох, убих. Един убих тук, що, което беше супер. Оп! И ни го заклах. Като се приближиш, като се сърваш, която веднага, че се чули. Да. Ти пускаш много бързо, така ти се забираш енергията. Не сега. Добре, това е следваче. Ние убихме тук куица. Аз обичам да гледам. Ау, и паднах. Сега ще рестартират това. Иначе пак ще си пусне на същия мапа. Ще рестартират това. Добре, Иноп, ако искаш се ела от моя отбор, защото все пак можеш. Те да пуска както си трябва. Добре, ние... Че ти отбор си. Да, добре, така е по-добре. Аз съм... Има долу. Доста... What? Иска парашутера човек. Верно. Гледай се как аз полет. Гледаш на мен. Чай, че убих току-що един. Какво стана, бе? Аз учудих къде съм? Да, и аз се съсетих. Ма убих пък един по някаква голяма случайност. Много рано натискам това десния бутон. Тук е само с десен бутон. Да, тук някога слял бутон само с десен. Може да става бутон. Да, ма по... Гледай сега, ще гледай нагоре и сега гледай. Трябва да сте по-постоянни, за да... Гледай сега, гледай как играя. Гледай сега. Не са бутани, ще умри, гледай. Добре, някакви ме нападнаха. Да, целият отбор. Мишката пак ми са бъгна. Добре, то бахте рефлекси да има, то само влиза ти цецето. Да, или е хакер, или просто някакъв много добър на Knife Mod. Но по-вероятното да е второто. Ама както гледате, Иноп е по-добър. Ау. Разчлениха. На мен направо ме разчлениха. What the fuck? Как ми бъгна мишката? И на мен ми бъгва. Аз съм човек и натиска пак ще пада на към събора. Да. Мишката вградена в лапа това да е. Да. Добре, давай напред. Да, тук много тъпи тия, защото се спирате и тука и те блокват. И тук просто някакъв баси рефлекс те вади. Долу ще има линк за описанието на Fox Gaming България и ми пишат. Ще спра на пауза и ще се върнем. Върнахме се. Да, както казах, долу ще има в описанието ще има линк към тяхната страница. Абонирайте се за тях и за нас. Тук бах те скъпо тук този сървър. Що е? Твърде скъпо. Колко ти струват хелта? Не за хелта. Просто гранатата е супер скъпа. Аз като фърля една граната ще ми влезе. Това човек. Майна, той хакер ли е, бе? Гледай!
Гледай, гледай. Аз точно преди да цъкна това и той ме убива. Ако как снима. Убихме го. Беше по много голямо случай. Не, това бахти, това хедхак. Не хедхак, защото не удря хетове. Да, само малко. Мен два поредни хета. Тук на кнайф си е малко трудничко. Не е много лесно, да. Трябва да се научите се пак. То 777 някакъв мабута постоянно. Има ръга. Лагна има убиха. И както виждате, тук имам само 2 кила от 13 мирне, което е супер. Но то с такъв лак няма как да ни направиш. Какъв е тоя хакер, бе? Няма как да не е хакер. Гледай. Не, той е хакер, няма шанс. Няма как. Ако това пиче БГ, затова че ако гледа тук пич хакер си. Да не казвам друго. Дъбъл кил. Добре. Мен пак ме уби тоя, не знам защо се мен убива. Моя грешка. Хедшот! Човек, виж с мен с какво ме взета? С какво? С граната. Сериозно? Аз не видях. Аз видях, че нещо гръмва, но не знаех, че ти си гръмно. Аз се мърдвам назад. Добре, това е. Да, той ще ми метни граната. Да, и трябва да ме убие. Просто тук мен не ме гледайте. Това аз не съм като едно да съм някаква про на кнайф мода. Аз имам про. Ага, не съм. Това въздуха някакъв се върни виж към мен и ме уби. Да, и мен така. Ще мисля, че ще ми скът с това, просто е стар. Къде е той? Да. Сега имаш едно пистолетче, както с нещо, как ще ги тръснам. Това трябва да го направиш на ботовете. Това може само на ботовете да го правиш. Да ги направиш да са само смашки. Да, ама тук ако някъде спамваха пистолетчета. Имаше такива мапове, де ти слагат нарочно оръжие и ти ги вземаш как беше това. Много бяха много яки игри бяха. Келер. Той не може да се напише килер и се пише по друг начин. Келер. Това е някакъв циганин или де да го знам. Трябва да бъде видимо. Моето такова се купа. Да, си мисля за Росида. Да, сечих се за да говориш. Не, това е нашия велико правило. Да, бе, това мачка ме го убиха. Вау. Да. И те те убиха, ама той ме уби, виж с какво. Хедшот. Махай се от мене, уби го! Да, бе. Yes! Убихме го. Не. То просто не мога го повярвам, просто според мен той е хакер. Не мога го убиеш. Или просто има бързи рефлекси или нещо друго. Да. Добре, ладно. А то спид хак, бе? Може да се купи доста му. Защото аз се спамвам и той ме убива. Вау. Не ме убивай. То как се качи там горе, бе? Битурбо. Кой ранг си, бе? Ами, нюби. Нюби си, бе? Да, бе. Аз съм солдер. Не солдер. Солджер. Мамо. На мен ми лагва, какво да направя? Аз не съм. Оля! Това го убихме. Не, ти уби Керел, той те уби теб. Да, елата ми много за стълбичка. Това ти ли си добре? Писа. Гледа те уби! Добре. То майна как се... Да, видях го. Завърти се. Е, така се прави. Хедшот. Горе-долу. Не, аз ще ви направя какъв е. Да, ма се те наша направят на гъс. Зад стой. Ами аз бях назад, ти беше напред.